И значи, здравейте потребители от VBOX 7 YouTube, аз съм Дунелер и това ще бъде клипче, в което ще нали, снимаме малко нали, това е моята Facebook страница. Тук ми се видя Фейсбука, ще го таковам. И да, това е моята Facebook страница, нали, в описанието ще има нали, линк към нея. В момента има едно харесване и да, надявам се клипа да ви хареса. Значи, коментирайте, оценявайте, това беше бърз клип и чао!